Новата Vanguard 96 е поредният шедьовър в предложенията на Corsair с производителност и функции, отговарящи на днешните нужди. Дали е подходяща за вас и с какво може да ви завладее, ще разберете, ако останете с нас до края на видеото. Vanguard 96 е механична геймърска Hot Swappable клавиатура, предоставяща функционалност и огромна мощ, подсилена от 8000 Hz Polling Rate. 96% корпус, побран почти в тенки лес размер, LCD дисплей и достъпни странични бутони, които не заемат място, са характерните външни черти за този модел. С препоръчителна крайно клиентска цена за България от около 359 лева, Corsair Vanguard 96 предлага качествена изработка, 4 вида свича, като на този етап до нашият пазар достигат MLX Plasma. При нейното разпаковане първо ни посреща нашата клавиатура, след което под нея откриваме и мека подложка за китки. Идва ред на кабел за свързване и страхотен инструмент за вадене на капачки и свичове. На последно място приключваме с гаранционни книжки и опътвания. Солидна изработка с тегло от почти 1000 грама и алуминиева горна плоча държат клавиатурата устойчива на външен натиск. Удобни странични бутони, чието първоначални настройки изпълняват медийни функции, бързо могат да бъдат превърнати в сложни макроси, а много скоро и съвместимост с Elgato Stream Deck. Най-горе се намира този за гейм мод, който задейства агресивен игрови режим с настройки за максимална производителност. Тяхното натискане е много интересно от гледна точка, че може да стане от много ъгли, включително директен вертикален натиск, дори с котрето. Вдясно имаме дисплей, който показва активните режими и смяна между тях, като честота по предаване на данни, numlock, scroll-lock и т.н., като за всеки режим и неговата смяна имаме активна анимация. Колелцето до него регулира голяма част от функциите, като управление на звука, плейбек и яркостта на подсветката, нейните режими и всевъзможни опции, разбира се, GIF анимациите с предимство. Пластмасова основа с водачи за кабели в 3 посоки, силиконови кръчета в предната част и твърдо гумирано покритие на самите кръчета не й позволяват да мръдне от мястото си. Същото важи относно магнитната поставка за китки, веднъж когато я доближим. Приятно хладно покритие с мека, но не потъваща пяна, поставката придава завършеният вид на тази клавиатура. Цветовата класика от черно-бели капачки все още е най-добрата комбинация и Vanguard го показва със стил. Изработени от PBT по Double Shot, тяхната издържливост е гарантирана, а зърнестата матова текстура се усеща чудесно по върха на пръстите. Случовете под тях са механичните MLX Plasma. Ще ги познаете по техният розов цвят. С живот от 80 милиона натискания, те са линейни, с остра реакция и приятно меки. 4 шумопотискащи слоя правят тяхната акустика невероятно приятна, дори и за тези около вас. В следващите кадри ще ги чуете в действие, но преди това вече сте запознати с процедурата. Ударете лайк бутона на това видео и се абонирайте за канала Скамбанка, за да не изпускате други интересни съдържания. Две неща, на които е важно да се обърне внимание. Едното, че от компанията работят с Elgato за интеграция с виртуален Stream Deck, който можем да използваме за по-достъпно управление на нашите стримове или по-широк набор от команди с готови настройки. За целта даже имаме бутон, който при неговото натискане ще изкочи самият дек с неговите команди. От Corsair обявиха, че ще получим тази функционалност в последното 3-месечие от 2025, така че по времето, в което гледате това видео, тази интеграция вероятно е вече факт.
Втората важна подробност е, че новата генерация продукти на марката са насочени да работят само с техният онлайн драйвер WebHub. От Corsair заявиха, че вече работят по задачата всички тези и бъдещи техни продукти да са съвместими и с iQ, не само заради неудобството между две отделни платформи, а и за една по-добра единна екосистема на марката. С това казано, нито едно от двете очаквани софтуерни въведения не ни пречи да използваме Vanguard 96 пълноценно, така че поставяме тази част в графата коледни бонуси. Докато сме още по темата, в WebHub ще откриете всичко необходимо от управление на подсветката и LED дисплеят с неговите функции, в това число и самото колелце до препрограмиране на бутони, записи на макроси и фърмуер апдейти. Както виждате, страничните G бутони също могат да придобият други действия, а Flash Tab позволява да изберем кои два клавиша няма да се анулират един друг при едновременното им натискане. По време на игра Corsair Vanguard 96 се представя блестящо във всяко едно заглавие без значение жанра. Превъзходните й реакции и Flash Tab ни помагат да сме винаги в най-добрата си форма, особено когато ги комбинираме с по-висок полинг рейт в състезателен гейминг. Светкавична смяна в посоката на нашите движения или бърз пик от някой ъгъл ни дават всяко възможно преимущество, като държат опонентите ни в напрежение, а нашите рефлекси във върхова форма. Същото важи за рейсинг или файтинг симулатори. Меките и приятни клавиши доставят първокласно усещане с всяко натискане, а страничните бутони са добре дошли дали просто за медийно управление или скил ротация в любимата MMO игра. Дисплеят е красива гледка, колелото с ритмично въртене, подложката е удобна, а стабилизаторите правят клавишите лесни за натискане от всеки край. За заключение ще отсъдим, че Corsair Vanguard 96 е невероятна геймърска клавиатура с безкомпромисни реакции и огромна функционалност. Почти пълноразмерна и в същото време компактна, тази клавиатура е като швейцарско ножче. Подходяща за всеки тип гейминг, като доставя силна гъвкавост от висока частота по предаване на данни и SOCD за жанрове като FPS шутери до удобни странични бутони за гилд рейдове, правят живота в подобни игри толкова по-лесен и по-приятен. Чудесна акустика с отлично меки клавиши, които отнемат от напрежението дори при по-дълго писане, като в комплекта получаваме и удобна мека подложка. Липсата на безжично свързване при модел с 8000 Hz полинг рейт няма да го броим като недостатък, просто защото надали има достатъчно място за батерия с нужният обем. Цената не е ниска, но Corsair Vanguard 96 е клавиатура, която съчетава иновация с премиум усещане от нейното боравене и доставя тази комбинация в елегантен вид без излишен обем. Това, което в бъдеще се надяваме да видим, са моделите с останалите 3 случая, а също така и Vanguard 96 Pro, която има същата подредба, но идва с Hall ефект случове, където можем да програмираме обширно техният ход и да си играем още повече с техните възможности. Какво мислите за Corsair Vanguard 96? Харесва ли ви и смятате ли, че се заслужава? Допада ли ви дизайнът и какво мислите за страничните G бутони? Оставете вашите мнения в коментарите, там можете да споделите своите идеи и да ни зададете въпросите си. В описанието ще откриете линкове за всички показани продукти и още много информация. Не забравяйте да харесате нашето видео и да се абонирате за канала с камбанка. Corsair Vanguard 96 открийте на Gaming Gear BG. Ако сте от Варна, заповядайте в нашият магазин, където можете да разгледате периферия, аксесуари и мерчандайз.